осъзнато диафрагмено дишане. Какво помага да бъде осъзнато и какво е диафрагмено? Диафрагмата е второто ни сърце. Ползваме ли го? Много рядко, да ви кажа. Наистина не дишаме правилно. Ние не знаем как да използваме диафрагмата си. Писах в групата защо ми се случва, но само една жена пожела да се научиме да дишаме диафрагмено, за да може да възстановим баланса в тялото си, да намалим висцеларните, вътрешните мазнини на корема, които пречат на нашето здраве, които не позволяват на здравето ни да се върне обратно в нашето тяло. Ще ви разкажа за дишането. Изобщо, някога не знам дали сте се замислили по този начин. Когато се ражда едно дете, какво прави първото? Вдишва. Вдишва въздух, изплаква и казва: здравей, живот, аз вече съм тук. И тогава броят, отчитат, родило се в еди колко часа едно дете. Минава животът му и последно издиша и си заминава. И казваме: отиде си. Всъщност ние живееме в разстоянието от вдишване до издишване, живееме само в този диапазон. Представете ли си? Вдишваме, идваме, издишваме и си отиваме. Какво се случва в този промеждутък? Какво се получава, когато вдишаме дълбоко въздух? Вдишваме дълбоко въздух и вкарваме кислород вътре в тялото си. Ако задържим вдишания въздух няколко секунди, ние позволяваме на кислорода да навлезе вътре в тялото ни. Това е прекрасно, защото ние имаме нужда от кислород, от много кислород. Кислорода е голям помощник на нервната ни система. Тя има голяма нужда от кислород. Така че вдишвайте дълбоко, вкарвайте въздух вътре в себе си и си помагайте. Когато издишваме, издишвайки и задържайки в това състояние, ние помагаме на метаболизма си. Представете ли си колко много полезни неща има дишането? Колко много би ни помогнало, ако дишаме обаче осъзнато. Аз исках да ви покажа диафрагменото дишане, как да развиеме диафрагмата си, за да може тя наистина да ни помага да работиме по-добре, много по-добре. Тялото ни да може да влезе в изначалния си здравословен статус. Когато сме здрави, ние имаме енергия, ние се развиваме, ние творим, животът е прекрасен. Когато сме болни, ние сме отчаяни, отпуснати, не сме творческа личност, ние сме едни страдащи, много пъти оплакващи се, нисковибрационни хора. Така че, знаете, вече това квантово поле няма да толерира ниските енергии. Няма да ги толерира. Затова хайде по-бързо да се научим да вибрираме с високи честоти, да се развиваме, да творим живота си, защото помага ли ми нещо отвън? Много неща отвън казвате, че ви пречат. Да, пречат ви, но вие също си пречите отвътре. Аз също си преча. И аз намерих начина, по който да започна да не се саботирам сама, а да започна да си помагам да развивам живота си. Да, аз реших да намаля висцеларните мазнини в корема си, да помогна на вътрешните си органи да функционират правилно, за да съм здрава, за да ви помогна и на вас да сте здрави, защото ако аз съм болна, няма да мога да ви дам здраве и на вас. И така, решавате ли да се научиме на диафрагмено дишане? Чакам вашите коментари. Ако събера 20, да, ще започна да ви показвам как се диша диафрагменно.